През уикенда между 31 октомври и 2 ноември в Несебър се проведе фестивал за риба и други изкуства «Есенни пасажи». Събитията, организирани от община Несебър, бяха вдъхновени от концепцията за опазването на морската екосистема и повишаване ангажираността на населението в добрите практики в грижата към околната среда. В този смисъл, през дните на фестивала в сградата на Старото кметство се проведоха редица срещи, на които бяха представени проектите и мерките, които общината предприема в грижата за морето и неговите обитатели. Представен бе проектът за Общински център за изследване на черноморската флора и фауна, ботанически и природонаучен музей. Изграждането на подобен комплекс с аквариум, лаборатории, интерактивни зали и ботаническа градина ще осигури на жителите и гостите на Несебър възможност да се запознаят отблизо с морската екосистема, начина по който тя функционира и съответно вредите, които човекът може дори несъзнателно да й нанесе с действията си. Добрата осведоменост на населението и ангажираността на младите хора с проблемите на морето е в основата на контрола върху експлоатацията на морския ресурс и е ключов елемент в работата на община Несебър за опазване на природата. Многото гости, които пристигнаха за фестивал от всички краища на страната, както и от други черноморски държави, като Русия и Украина, бяха добра предпоставка за представяне на проекта 5 дни, 4 сезона, 3 общини, в който трите български морски общини Несебър, Бяла и Долни Чифлик обединяват усилия в инициативата да разкрият целогодишния потенциал на крайморските райони. Проектът залага на масивна кампания за информираност, чиято цел е да привлече внимание върху разнообразните възможности за екологичен, селски и културен туризъм извън активния сезон и да предразположи обикновения турист да види морето като нещо повече от плаж през лятото. В този смисъл, по време на фестивала бе представен и напредъка по проекта за пречиствателната станция на Несебър, чието изграждане е важна крачка за повишаване чистотата на водите на територията на агломерацията Несебър-Слънчев бряг-Равда. Проектът е част от редица мерки, които местната власт предприема за опазване на природата и заедно с проекта за претоварна станция за отпадъци, драстично ще повиши техническия капацитет на общината за поддръжка екобаланса в района. Продължение на темата предложи и презентацията на Асоциацията на българските черноморски общини, чието представители дадоха глас на новите идеи на младите хора за опазване на моретата.